хора, аз съм Браточката БГ и днес ще поиграем малко, както виждате, Снайпер Фюри и да започваме. Не зареждай, не. Вижте ма къв съм хубавец. Добре. Мисля да започнем с тази мисия. Мисля да правя клипове по един път на ден или по два пъти, не знам. Но ще правя. Видите го този мангал, какъв ще бъде. Ади бе, мама ти. Най-ганто на тая игра е, че когато се прицелиш и героят ви мърда. Къде умре? Така е косно. Къде си бе, мангал? What the fuck? Добре хора, това е лак. Показах ли? Показах ли? Така. В ръката. Гледай как накарах да се мисля. Това е. Може да поиграя още една или не. Още една. За вас, хора. Дайте нещо да апгрейднем, ако може. Вижте, сега ще ви покажа едно много яко нещо. Не това, тук. Така. Сега ще го видите цяло. Така. Да, така. И обувка. Ето го хора, това е той, целият целиничък. Вижте колко е готин. Жалко, че не мога да си го позволя. Вие сигурно можете, но аз не мога. Краката ти е мангал. Както виждате, по-скоро както видяхте, си го направих доста грозно. Да започваме втората мисия. След колко? Хора! Май това ще е клипчето за днес и до скоро!